353. Паро. Абе, Галине, намали си малко той, бе. Чакайте, викат, искат. Абе, педерас, намали го той, бе. Намали го, че се чувам тука, бе. Тука съм, да. Абе, тъс. Ненормално сега. Съм болен, нещо, грип ме е фанал. Те, това в Русия се с грип сме. Те, ко правим сега? Грешка 6000 ми изкара. Няма такова, бе, има, бе, его къде. Грешка 6000, де. Бърках се. Не 600, 6000. С 3 нули, нали? 6000 трябва да е, да не е 60. Не, 6 е, бе. Да. Не съм конектнат, бе. Ви нормален ли сте, бе? Не. Его, бе. Да. И не мога да вля. Никъде. Нито в скайп мога да вля, нито никъде. Интернет не работи. Нищо. Да. Не ми работи интернета, бе. Да. Сега... Значи Галине, намали го малко, бе. компютъра... Къде? На двете компютърчета долу с... Кристияне, намали го, бе. Какво да цъкна там? Какво да намаля, от? Тебе бучи, намали го малко, той спри. Аз съм на слушалки, бе. Тебе бучи, бе, брато. Аха. Значи на двете компютърчета долу с какво трябва да дам там? С клавиатурата ли? С мишката. Сега, като нямам тако, с какво правиме? Няма, не може да нямам. Имам, нямам, ето. Никъде не виждам. Ако и в кутията някъде да проверя. Или къде се намира точно, аз не мога да го разбера. Мишкато и до сега не съм имал такова нещо, май. От кога ползвам компютър ли? И какво общо има стои, че нямам интернет? Господине, сигурно на петък 13 спирате ли интернета, бе? Къде че се обадиш на Сливен, на Свилен ли къв беше? Спирате ли го? Ами добре, аз се обаря на Свилен, пък да ми го пуснеш, кажа, че оператор 11 не ми пусна в интернет. Виж го коя каса, едно друго. И кой 11? Значи сте... Секунда, само имам тук да видя нещо. Нямам интернет, бе, господине, защо, бе? Сега ще се обаря по GSM-а на един приятел да провери в коя каса сте да взрива офиса. Чакайте малко. Да взрива офиса, Не, просто на бомба и защото правя бомби от дома и ще фърля една. Дружба, квартал Дружба, между блок 8 и блок 9. Добре, бе, няма проблем. Ще ми оправите ли интернета или да идвам между 8 и 9 блок? Ама аз съм спокоен, бе, господин, като некролог съм спокоен, бе. Чисто. Ще натисна зелената слушалка вече, бе, педерас такъв. Вземаш да ме изнервяш вече. Нямам интернет, играя покер в интернет. Пари печеля, за разлика от тебе седиш на тост на срания стол там, буклук и пардиш. Мимо, я набери Тосве, набери Християн. Чакайте малко, чакай, седи там, бе. Стой малко, сега идвам. Само да си ми затворил. Какво викаш? Набери Християн, само дай да сме затворил. Абе, Тука съм го... Мимо! Чакайте, че пак ме търсят. Чакай. Как е сега, как е сега? Стой там. мърдай, бе. Мимо! Учи се. Мимо! О, кажи. Ма да го слушаме и ние това, бе, брато. Ама няма то, знаеш колко тихо се чува и нямам високоговорител на домашния. Добре, айде, давай. Ало. Тама ще да идвам, защото си мислех, че си ви затворил. Чай да си пина сега от кафенцето. Как е сега разговора, бе, Радо? Добре, бе, добре. Нещо съм се схванал. Напиши как да сетна такова away nick на SBNT. Сега. Интернета не е в ред. Ко ще го пази? Значи, така, на компютрите давам,
Какво давам, като аз нямам мишка? На лаптоп съм, господине, с пръста мърдам те по това. Да. Да ми влезе в компютъра, ли? Вие, мухлю, искаш да ми хакнеш компютъра, ей. Ще видиш ти, бе. Аз ако не се обаря сега на Свилен да кажа, че ми хакнеш компа, путка ти майната еба. Че искаш да ме напсуваш, ама не можеш. Але напсуя ме, то петък 13 и без стои, ще умреш днеска. Да ме напсуваш, да ме напсуваш. Дали ще режат от заплата или не, без стои днеска ще джасни на количка и сега си тръгваш. И с нощна смяна би трябвало да свършиш с 8 часа. Ако искаш да дойда да посрещна пред офиса, ама да дойдеш от дома да ми оправиш интернета, е да обеси. Смешно ми, да, що проблем ли има? Да се обаря на... Добре, сега продължаваме. Значи, юзърнейма... нямам юзърнейм, имам потребителско име на листа. Пише Идиот 353. Да. Така. Паролата, слушайте ме внимателно. Слушайте ли ме? И записвайте какво говоря, защото не мога повтарям по 100 пъти, имам деца, които спят. Слушайте ли? Значи паролата. Как не може да имам така? Значи на листа ми е написано, като хода да си плата интернета, не го давам и всичко е окей. Вие индианец ли сте или сте нормален? Как другите ме разбират, вие не мога да ме разберете. Те са много прости оператори. Още един път. Юзернейм Идиот 353. Парола. Букук, ще се качи така му дружба, путка ти майна, ще ебе майка ти, баща ти, ще убия после, бе, педераз да еба, майка ти, празна устата е Букук. Предупреждение ли? Искаш да се обаря сега на Свинен да едно предупреждение. Нещо май мъкнах ти. Моля? Те. Господине, как се разберем с вас не знам. Взех да заеквам, което значи, че се съкачвам до дружба. Да. Моля? Ама вие нещо си лафите май от различните офиси. Не съм звънял на никой до сега. Сега, седа и интернета ми изведнъж гръмна. Да. Аз съм с... Чакайте, че ме викат. Сидни! Кажи някаква операционна система, някаква супер измислена, ама някаква се пена отбита от света. Миникс. Каква? Миникс. Миникс. Добре. Ало, тука съм. Ама съм с операционна система Миникс някаква. Мини система е. Да. И как не може? С такава съм, бе. Да. Нямам десктоп. Кажи Конзола, само на кажи. конзола съм. На конзола съм. Не съм видял още графичен дизайн. Интерфейсо е смотан. Тихо бе. Не, оправи се, на Windows съм, не съм на Mac. Аз съм се объркал нещо. Да. Те, ще оправим ли интернета или да пускам бомбата? Ще се обарите на полиция, ли? Там сте дружба, коя район? То там няма районно, май. Вие сте към второ районно. На Миленчо се обарите. И ние го познаваме. Няма мога да набутате, май. Ако искате да се обаря от GSM да си говорите, искаш ли? Слушай малко сега. Знаеш кой съм аз, Букук? Не знаеш. Те, че ще ми се оправили интернета или да убия децата ти.
Заплашвам вода. Защо? Значи вече- пусни сигнал в Вече и полицията. петък шматка. 13. Вече и петък 13 тече. Значи как избирате? Да ги обеся или да ги отровя? Значи ако ми затвориш, оставаш без работа. Ще обадиш на полицията, ще те убия. Те, че най-добре е, според мен, да ми оправиш интернета. Защо взехте да заеквате, господине? Взех да се притеснявате, май. Спокойно имам само една помпа, от дома един пистолет. Най-много да ви разпърчали са мозъка по улицата, ето и то. Нищо друго не може да стане, те, че не са притесня. Да, и ще взема децата ви да гледат и жена ви също ще. Ма ще я чукам пред вас първо те, да ви стане готино. Ще я джаскаме. Трън, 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 взими курмо. И те се смеят докато те чукам. Ще се обадите в полицията, ли? Ами добре. И ко ще им кажете? Има един Аз там до сега бех, до сега бех че там. ма убий. Кажи, там бех до сега, бе. Буклук от полицията се връщаме, келеш. Пазикам се, пич, ние ще имам интернет, се ебавам, бе. Стреснал съм, аз знам, бе, ебавам се тук, бе, звъне и се ебавам, бе. Спокойно. Абе, аз съм на 16 години, ме луд. Само ли да познавам сведения, не мога да оставя без работа, ама той не е вярно. Той не е. Това направо е ба майката сега. Не бе, няма проблем бе, няма да звъна на никой нищо. Няма, имам интернет, всичко е 6. Спеда ми, всичко е... Тото е, нали? Това е целта да ме стресна малко. Сега виж един часа, 5-13 часа заспиш, сега няма да отговаряш на клиентите, па сега трябва да се разтакова малко. Вие там наблизо не знам да имате да си купувате кафенци, ама... Да бе, няма проблем, бе. Няма проблем. Нали много и кофтите. И тук сега си приканвам с ни приятели по скайпа и се смеем. Малко на твой гръб се посмяхме, ама нищо, да жив и здрав. Не бе, да бе. Няма проблем. Сега нищо бе, малко сега адреналин таман да се дигне това, да разтупа сърцето ти, да се усети, че живееш, бе. Значи кога ще разбереш, си жив. Да. Да. Да, бе. Ти как се казваш, бе? Няма бе, спокойно, бе. Питам ме просто. Нямам какво направи, звъна на хората тук и се ебавам. Сега звъня на едни ваши там ние щастници, баги обълкуците. Да, викам му на един, а пак викам нямам мишка, он вика, това е невъзможно. Пак ти го опака. Номер Давай. 36. Абе, Да, той бе. как звъни на всички 36 бе. 36 оператор. Къде беше той? Здраве, чисто. Ще да ходя го бия, ама вика, маре. Да изкара и днеска и като си тръгва 8, ще го причакам и ще го заколя. Няма, бе, аз съм лудо, бе. Не, бе, няма проблем, бе. Не се базикам. Добре. Айде, чао. Сега звънна на 12 оператор. Да му казваш сама, шуле. Що да не идвам? Добре. Айде. Тост направо ги разби човек. Айде, лека вечер, приятна работа.